Между другото, въпросът какво ще правиш след бала си беше въпросът, който ме отведе до кариерното ориентиране. Защото много пъти, задавайки го на моите ученици, в годините видях как в началото те знаеха какво ще правят, имаха план, следваха си го и в един момент от година на година ми казваха, не знам, чудя се, колебая се. И на мен това ми беше много странно, как така няма да знаеш. Така че те излизат от една среда, от която те чакат с нетърпение да си тръгнат. Съжалявам, но това е истината за училищната среда. И в един момент всички очакваме от тях те да влязат в друга такава структурирана среда, която също, поне в първите 2 години, е само теоретична. Тя не подготвя веднага. Университета не подготвя веднага. Абсолютно. И какъв е проблема да има нулева година? В тая нулева година младежът ще разбере какво се прави, когато не си на училище, можеш ли да правиш, можеш ли да не правиш и ще избере по много по-осъзнат начин. Но тук идва едно голямо но. Много е важна ролята на родителите в тази gap year.